Ja govori nešto, vidi da li se čuvaš. Dobre. Готов ли си, животно? Не. Ами сега? Още дъвча. Хора, вижте на какво ме подлага Shadow Hex. Караме да ви прави ASMR на ябълки. Не, ти сам го предложи. Да, защото съм добър човек и искам. Ти го сега! Ам ням ням ням. А къде ми е кафето? Къде ми е кафето? Кой пие кафе в 6 часа вечерта? Защо? Защо? В чашата ми има вода, а не кафе. Къде е кафето? Кво останало? Брат, какво ли ще стане, ако взема жилът, взема ябълка и пие на вода едновременно и го сдъвча всичко? Помия! Знам. А брат, какво ще стане, ако просто почнем клипа? Почваме. Здравейте, аз съм Shadow Hex, мен е монстра и добре дошли в днешният епизод, където ще реагираме на скъпи провали. Какви ще бъдат провалите, предстои да разберем. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZONBG и ARDES. Какво имаме тук? Вале, замина всичко! Ужас, ужас. Като не искаш да платиш за резачка. Да. Охо, футболист или просто фристайлър? Сега... Добре се справя, ама... Сами на телефона! Този е забравил да дръпне ръчната обаче. Ау, как се чу! Здравей, дронче! Удари се в табелата! Замина дрона. Какво прави този? Това ме прилича на Венома, бе, брат. Дай на мен! Това всъщност май не е толкова скъпо. Оп, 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 оп! Мале, добре, добре, добре! Всичко е здраво! Защо си отваря вратата на светопар? Мале! Е, браво! Ай, сега замина вече! Претрепа тежко. А, видя ли как обели гората на дървото, човек? Майко! Монстре, трябва да сложим тебе на светкавица, да видим какво ще ти стане. Абе. Оу! Ех, това не беше скъпота. Какво е това? Шишенце? О, този май ще цели шишето. Отдолу има такова за дартс. Да, мишена. Да, да. Стреличка. О, пич, моля те, на целия монитор. Това ще заболи, брат. Това ще заболи. О, направо го унищожи. Какво правят тези деца? Да направи. Ще откраднат таблета? Изкубаха го! Брат! Взеха го и си тръгнаха! Тоя дрон ще потъне, тоя дрон ще потъне. Брат, как си толкова зле в управляването на дрона? Не знам. Малумник. Мале... Уааа! То колко тежи, бе! Защо сърфираш с лаптоп? Потъна! Брат, просто потъна! Тук що си взе телефона, това май айфон и директно падна. А, хвърли го в туалетната? Пусна водата! Е, това е една откаченото дете! Виж го, виж го, виж го! О, детето, детето, човек, детето с някаква бухалка отзаде. О, не! Оооо, Гетрек! Човек! Замина камерата. Това ще падне върху тях обаче. Не, обясни ми защо го правят. Вижда, че има... Това знаеха, че ще се случи. Това е някаква фабрика, май? Тука няма какво да щупиш. Какво ще щупиш и как ще го щупиш?
Не знам, нека видим. А, обърна боите. Мале, мале, мале! Брат. Е, са това не е толкова страшно. Стъкло, огромно стъкло. С Богом. Кажи ми, как ще се щупи това стъкло? Еми... А... Брат, то просто се пръсна от нищото! Дрончето снима. Опа! Опа! Обясни ми този дрон как падна. Еми... Аз съм сигурен, че се е мъчил месеци да го направи и накрая го разби за под секунда. О май гад! Този нещо застреля май в стаята си. Това беше взето и шот от моя компютър скрин! О, боже, и бабата ще му правя нещата. Еле, ами няма. Стоп! Какво стана? Тази не катастрофира. Как можеш си толкова зле да си удариш собствения паркинг, собствения гараж? What? Защо? Този май играеше Тетрис. Не знам, ама... Не. Как да си направите изкривен монитор? Ау! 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 Ай... това е доста яко, бе. Човек, това все едно някой ми е хванал главата и я стиска. Такова чувство имам, като го гледам. Как се свива и огъва. Толкова ли ти е мека главата, бе, Васе? Ми не е твърда си, ама... Оу... Мале. Какво направи тази, бе? Защо е застарал с лаптопа си там? Кой нормален би го направил? Еба си якия дрон! Беше, еба си якия дрон. Оооо! Брат. О, не, моля те, чупила. Този ще прави обратен завой, а не, завива наляво. Ай! Ай. Хубаво се забърса. Айде! Е, това вече ще бъде скъпо. Какво прави това? Ау, what? Човек, кой е тази бутилка? Аз мисля, че туалетната има от левчето. Не знам. О, не. Ти добре. Това беше много глупаво. Айде, когато си вземеш новия телефон и... Вече не е нов. А те даже го снимат, този май е спечелил телефона. Ами... О, не. Защо има бик по средата на града? Това може би е в Испания. Ай! Ферарито е заминало. Ай! Брат, що не слизат от колата, като вижда, че няма как да отгрешки? Не знам. Усещам, че телефон. Уу, как излетя! Между другото, гледал съм подобна компилация, където някой друг му хваща телефона после. Тази обърна кафето. Какво прави това със слушалките? Мале! Ето това ме се случи веднъж, ама баща ми хвана лаптопа. Пръстена ще замине. Всичко е прекрасно. Тази взема пръстена и... Браво. Я! Котенце! Твърде много техника замина! Моля? Чай, как това? What? Това човек ли е? Кот ли е това? Този откъде изкочи, брат? Това е най-малумното нещо, което съм виждал някой да прави. Ами... Какво ще го кажеш, че можеш да си хвърлиш телефона и да го хванеш? Ай! Това си ти, когато рейджваш. Само, че не чупиш. Ти пазиш. Айде! Брат! Няколко милиона тук още изчезнаха просто. Това всъщност беше лодка, така че само милиона. А, лодка ли? Аз мислих, че е яхта. Нищо, пак са скъпи лодките. Брат, що не си дръпнал ръчната, бе? Ай!
Ай! Луката кола! Какво можеш да... Ау! Това беше гадно! О, брат! Как я изкриви! Все едно някаква ламарина! Сега и тази ще замине. Та... Оле, боже! Спирачки нещо! Ко правиш, бе? Чакай, тя... Брат, какво прави? Тоя! В смисъл пиян да си няма да направиш такава глупост! С косачката! Това е аз... Ау! Това беше гадно. Сърничка! Как сърна ще щупинеш? Брат, влезе през прозореца! О, карма, карма! Моторче срещу кола. What? What? Брат, как? Окей, шут, даре газе! А, това добре ли е? С 10, че бяга с кола. Слизай, брат, слизай, бързо, махай се! Това е истинският Ghost Rider. Да. Джапанката. Е, това е джапанка са, спокойно. Ще си купиш нова. Хвърли и другата. Хвърли и другата. Опа, дронче, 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 назад, назад. Ау. А, даже обгъна е портата. Да, то портата ще бъде по-скъп, отколкото дрона. Мале, той комин, знаеш колко тежи? Покрива ще замине. Гледай са. Оле, боже, мисля, че и двоните етажи заминаха. Да. Хора, до тук ще приключваме с днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи, както и канала на Монстра, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!